Ето ни с Мира Кунева в един период на ретрограден Меркурий, но Мира, трябва да има и нещо хубаво в този период, въпреки че разбрах за Венера трудни аспекти, започваме с лошите неща. Ами, значи Венера, когато е в аспекти, независимо дали добри или трудни, винаги говорим за любов и за отношения. Така че по някой път по-добре да я има, отколкото да я няма. И понеже цялата седмица е белязана с непрекъснати аспекти на Венера, първо с Сатурн, после с Нептун, после с Плутон, през цялата седмица може да говорим за любов. За любов, ама с някакви затруднения. Значи, тя любовта никога не може да тече плавно. Винаги трябва да идва някакъв момент, в който да преразглеждаме отношенията. Така че, мисля, че в този смисъл седмицата може да даде някои доста така добри развития в отношенията ни, натрупани проблеми, които в този момент можем да ги изясняваме. Разбира се, без излишни драми. Започваме седмицата с един аспект на Венера и Сатурн и много хора е възможно да се чувстват по-самотни, необичани или колко направих за еди кой си, а пък той нищо не получих. Така че Венера-Сатурн е малко труден аспект. Добре е да не драматизираме излишно. Много добър аспект, ако дължим пари, ако имаме някакви неплатени сметки, да се занимаем точно с това. Да си поправим, нали, финансите по всеки един начин, без така да се вкарваме в излишни драматични, нали, някакви такива обяснения. Седмицата не е много хубава за започване на нови любовни връзки. По-добре да си обърнем внимание на старите отношения. След което преминаваме към 17 и 18 на един аспект на Венера с Нептун, който е много по-приятен, хубав е за пътуване, хубав е за някакви такива творчески идеи, който се занимава с изкуство, може да има едни интересни такива, нали, моменти в този период. Браво. И свършваме седмицата с Венера и Плутон, който аспект е много такъв страстен, пълен с емоции, с други желания, освен платонични, хубав за тези това е неща. Край на седмицата, да, браво. Но има и много ревност. Много такива емоции излизат като ревност, като конкуренция по някой път, като търсене на обяснения, нали? Така че тези последни дни са пълни с страсти и с емоции. Добре, тази седмица ли е лунното затъмнение? Да, тази седмица на 17-ти имаме едно лунно затъмнение, което бих казала, че този месец е много интересен точно с това, че има две затъмнения. Плюс ретрограден Меркурий. И това е второто затъмнение. И винаги става така, че някакви емоции, някакви ситуации, които тлеят, където има някакво натрупано, нали, напрежение от няколко седмици, някои пъти от няколко месеца, сега по време на това лунно затъмнение започват да стигат до развръзки, започват да стигат до финализиране. И много неща, които са натрупани и пренебрегвани, или просто сме си държали езика за зъбите, сега ще влезем в ситуации, в които ще искаме да се обясняваме, да изясняваме, да развързваме ситуациите, и това не става просто само за любовните отношения. Може да става просто за семейни отношения, за такива с роднини, може да става просто за бизнес партньорства, за хора, с които работим, нали. Въобще някаква такава финализация на проекти, на отношения. И сега това, което е много интересно, че това лунно затъмнение първо става в знаците Рак и Козирог. Те са знаци, свързани с семейството и с работата, с бизнеса. И второ, в това затъмнение има една много интересна картина, макар и не много приятна и не много лесна. Първо, Плутон участва много активно в затъмнението, а Плутон е сложна планета. Там, където е Плутон, винаги има много емоции, много страсти. Плутон разрушава старото, за да може после да създадем нещо ново. Да. Но винаги има някакъв елемент на разрушаване. Винаги има някакъв елемент на изплуване на емоции, които са трудни, които са тежки, които е по-добре да ги погледнем в очите. И ако трябва, нали, в крайна сметка да ги разберем за какво става въпрос. Така че тази картина не е много лесна. И тук има нещо, което също така се води за мистично в астрологията. Сатурн, който е една трудна и важна планета, е в съвпад с южния лунен възел на това затъмнение. А южния лунен възел, това е една много особена точка. Тя се свързва с миналите ни прераждания. И когато Сатурн е там, се счита, че това лунно затъмнение може до няколко месеца да
вкара в живота ни хора от миналото, ситуации от миналото, да, които да трябва да преразгледаме и по нов начин да осмислим. Да изчистим някакви нали, стари ситуации, стари наранявания. Между другото, розовия кварц е много хубав камък за това лунно затъмнение, защото той лекува сърцето. Това е камъка на любовта. И той лекува той сърцето. Е да, така, той да. Е с мека, с нежна енергия, така че да. Ще ни захрани нали, малко повече. Този Меркурий ретрограден ще бъде ли по-нежен тази седмица или не? Ами, значи, значи, само исках да кажа, че затъмнението и венерините аспекти най-сериозно ще засегнат кардиналните знаци, Овен, Рак, Везна и Козирог. Това са знаците, които през тази седмица най-трябва да внимават как си изясняват отношенията с другите, какви претенции и очаквания имат към другите. Докато бих казала, че Телец, Дева, Скорпион и Риба могат и да имат едни доста, така как да кажа, ползотворни, конструктивни изяснявания на отношенията, да вземат някакви решения и да продължат напред. Значи ретроградният Меркурий през тази, в края на тази седмица, той ще се върне от Лъв в знака Рак. И темата, понеже е ретрограден и понеже е в Рак, темата може да стане да си преразгледаме разни неща около сделки с недвижими имоти, ремонти, покупки за дома, които искаме да направим, отношения в семейството, където буксуваме. Така че в този смисъл Меркурий започва до края на месеца да отваря едни сериозни теми, точно свързани с тези неща. Са, точно през лято, преди лято хич не ми се отварят сериозни теми. Много хора правят ремонти. Добре, ремонти. Много хора мислят да купуват нали, някакви да, неща, е така, така че за всяка важна. Отношение не искам ремонти сега. Така ми иска ми се да се носа малко по течението. Ами, по течението, не знам тази седмица кой точно ще се носи. Може би трябва да обърнем внимание на... Маха се на... от Меркурий от Лъв. Няма ли на тях да има по-широко оборота? Ами, Лъва усеща Марс, който върви през него. В този смисъл огнените знаци Овен, Лъв и Стрелец ще имат много енергия, за да могат конструктивно всичките тези драматични аспекти да ги използват и да ги насочат към постигане на цели. Лъва и Водолея обаче, че при тях, понеже Марс върви, те ще трябва малко повече да внимават с обясненията. С това, когато нещо им е писнало, как ще си го изясняват през тази седмица. Или партньора им какви точно очаквания има през тази седмица. Така че те не са чак в толкова спокойна ситуация през тази седмица. Аз ти казвам, че ми се носи по течението леко, ти казвам и Водолея, не му е спокойно. Еми, добре, другата полиша ми е спокойно. Ми, мисля. Мислиш? Добре, ще ми кажеш за другата. Еми, добре, Мира, интересна седмица. Трудни аспекти за Венера, но все пак се случва нещо в любовта. Както каза, едно затъмнение и отново Меркурий. До кога беше той ретрограден Меркурий? До 31-ви. Той по много се заседява, бе. Не може ли малко по-малко? До 3. Благодаря ти, Мира. Минаваш през Меркурий. Минаваш през Марс. Лугите минавали през Марс. Вие минавате през Марс. Да. Къде минаваш? Защото малко сте воинствени, ми че ще ми минавате и през Марс. Енергия.